Здравейте! Реших да направя клип, в който да запиша Йога Сутра на Патанджали на български език. Видях един, според мен, добър вариант спрямо скромния ми опит в сайта veronica.com и нека направо да преминем към Йога Сутрата на Патанджали. Самадхи пада. Първа част. За осъзнатостта. Сега с молитва за божествената благословия започва изучаването на йога. Йога е спирането на променливите състояния на съзнанието. Тогава наблюдателят пребивава в себе си, в покоя на своята същинска природа. Иначе наблюдателят се идентифицира с променливите състояния на съзнанието. Има 5 такива състояния, повече или по-малко болезнени. Те са вярно знание, невярно знание, фантазия, сън и спомен. Вярното знание се получава чрез директно възприятие, логическо заключение или от словата на тези, които знаят, чрез свидетелство. Невярното знание е лъжливо разбиране, формирано от възприемането на едно нещо като различно от това, което всъщност е. Фантазията е идея, която има словесен израз, но няма съответстваща реалност. Сънят без сънища е състояние без мисли или осъзнатост. Споменът е извикването на минали впечатления, непроменени. Практиката и непривързаността са средства, с които тези променливи състояния могат да бъдат обуздани. Практиката означава постоянни усилия да се постигне до стабилно състояние на покой. Когато практиката се извършва старателно и целенасочено, без прекъсване за дълъг период от време, тя става твърдо установена. Непривързаността е състояние на освободеност от желания към обекти, видими или невидими. Върховната непривързаност се бележи от преминаване отвъд елементите на природата, гуните и познаване на чистото съзнание, пуруша. Чрез практика и непривързаност се развиват тези 4 вида последователно задълбочаваща се осъзнатост. Анализ, синтез, блаженство и самосъзнание. В тези степени осъзнатостта, самадхи, има зърно, обект и в тях наблюдателят и наблюдаемото са разделени. Друга, по-висша степен на самадхи е тази, която няма описание, осъзнатости и единствено изникващите латентни отпечатъци на кармата, самскарите, нарушават чистотата на съзнанието. Това състояние може да доведе до преживявания на безтелесно съществуване или сливане с природата. Практиката трябва да се следва с вяра, увереност, ентусиазъм, памет и концентрация, за да се премине отвъд тази степен на осъзнатост. Целта е най-близо до тези, чието желание да я постигнат е най-горещо. Резултатите от практиката се различават според вложените усилия. Или покоят на съзнанието може да бъде достигнат чрез дълбоко съзерцание и отдаване на Бог, Ишвара. Бог е съзидателна сила, обособено и същевременно универсално съзнание, пребиваващо във вечен покой, недокоснато от недостатъци или действия и техните плодове. В Бог се съдържа зародишът на цялото знание за всичко. Бог е учителят на всички учители, бидейки неподвластен на времето. Той се представя в вибрацията на свещената мантра Ом. Мантрата Ом следва да бъде повтаряна с дълбоко разбиране на нейното значение. Тогава пречките по пътя към достигането на истинската същност изчезват. Тези пречки са болест, скука, съмнение, небрежност,
леност, чувственост, заблуждение, непостоянство, неспособност за задържане на постигнатото. Освен тях, има още 4 причини, които разсейват ума: мъка, отчаяние, нестабилност на тялото и нарушения на дишането. Настоятелното придържане към единствената истинска реалност предотвратява тези препятствия. Умът се пречиства чрез приучаването към изпитване на радост, заедно с щастливите, състрадание към страдащите, доброжелателство към добродетелните и безразличие към тези, които продължават да живеят в порок. Или умът става чист в състоянието на задържане на дъха след издишване, или умът може да стане спокоен чрез дълбоко съзерцание на природен обект, или чрез съзерцаване на вътрешната светлина, която е отвъд тъгата, или чрез размишления за живота на тези, които са надмогнали страстите, или с помощта на извикването на преживяванията от сънищата, или на съня без сънища в будно състояние, или чрез медитиране върху приятен обект по желание. Така, съзнанието предоставя сила на проникване, която се простира от най-малките частици във Вселената до най-големите. Когато променливите състояния са преодоляни, умът става подобен на прозрачен брилянт, в който реалността се отразява като в чисто огледало. Тогава познаващият, познаваемото и актът на познание се сливат в процес, който се нарича самапати. Когато думата за един обект, нейното значение и идеята за този обект се смесват и заедно се превръщат в едно ново знание, това се нарича савитарка самапати. Когато паметта е пречистена, умът се освобождава от собствената си натура и само съзнанието блести в него, без да отразява външните обекти. Това се нарича нирвитарка самапати. По същия начин се описва съзерцанието на тънките нематериалните обекти, като такова с размишление или без. Това са савичара и нирвичара самапати. И тънките обекти накрая губят своите характеристики. Тези видове самадхи са единствените, които имат зърно. С овладяването на нирвичара самапати, душата започва да сияе. Оттам започва висшата мъдрост, изпълнена с истина. Тази мъдрост е различна от мъдростта в книгите, защото тя е интуитивно познание. От нея се пораждат нови самскари, латентни отпечатъци на кармата, които отричат предишните остатъци от действия. Когато дори тези самскари се разтворят, изгрява самадхи, в която няма зърно, нирбиджа самадхи, и наблюдателят пребивава в себе си.